Уважаеми колеги, искам да предложа една тема, с която се сблъсках при заниманията си с теория на фотографията. Темата е за образа. Проблема виждам там, че специално фотографският образ изглежда като прост физически пренос на информация от обекта към образа, а същевременно забелязваме много форми на опосредяване между обекта и образа. И дори понякога можем да кажем така, че образът придобива самостоятелност, самостоятелна стойност, забравя, така да се каже, рожденото си лоно и неговата художествена стойност нараства именно с това отдалечаване от обекта. Това е повода да предложа темата за образа, което можем да разгледаме, разбира се, много по-широко. Понеже Цочева започна, аз имах повод напоследък съвсем на шега. Някой потърси някакви разлики в нашите начини на изложение, в нашите изследвания. Аз казах, да, има разлика. Цочева платоник, аз съм аристотелик. Това, разбира се, в кавички в шега и ще разберем защо е шега след малко. Аз искам само да напомня двата радикални подстъпа, така да се каже, към образа в античната философия, които после в Византи имат тежки последствия, тъкно свързани с образ. При Платон се говори за диегисис или диегисис, ако го кажем на гръцки, а при Аристотел за мимесис, за подражение. Диегисис е прекото изказване, говоренето в първо лице, репортажа, така да се каже. Тук говорим все още за литературни жанрове и Платон го открива в диатрибата, докато трагедията за него е мимесис и той я гледа така отдалеч и високо, а е посъдно се вижда смесена работа, смесен жанр. И действително, в четвърти век Диомед Граматик говори за диегистически, меметически и смесени жанрове. До тук говорим за дискурс. Драматично става, когато тези две понятия се сблъскват в иконоборчески спорове, споровете за иконопочитанието, където тъкмо противниците на иконите заявяват, че образа е, че първо образа е в образа. Че първо образа, т.е. се позовават на някакво Платонова или псевдо-Платонова теория, според която първо образа необходимо се съхранява в образа, ако той е действителен образ. И оттам, разбира се, отхвърлянето на иконата, идеята, че не може да бъде изобразена божествеността, докато защитниците на иконопочитанието говорят директно за мимесис, директно за подражение, такъв е Теодор Студит, съвсем експлицитно. И сега, ако се върнем на темата за образа, нали ясно, ние се случва правим епос и един и другия, затова е шега, че един е платоник, а другия е аристотелик, но ако се върнем на темата за образа, това са две съществени гледания, това, две съществено различни гледания. И това, което ти подхвърля за тази това автономизиране на образа, то има по-скоро, така да се каже, платоновия характер. Той някак се отстоява своята първо образност и става, така съм забравил се предмет, значи става нещо, което наистина се откъснало и е само за себе си. Впрочем, ако това не беше така, нямаше да има изобразителни изкуства. Това е интенцията. Най-нагло го е казал Микеланджело, но той го е казал тъкмо за да дразни своите съвременици, а не за нещо друго, че той само махал излишно, т.е. образа е вътре в този къс камък. Този израз показва явно, в кавички разбира се казвам, платоническо отношение към образа. И мисля, че като изключим, наверно, стиловете в изобразителните изкуства до началото, след началото на 20-ти век, имам предвид да речем от абстракционизма и кубизма насам, то всички по-стари, пък и сега съществуващи течения, най-вероятно имат нещо такова пред очите си, макар че едва ли биха могли да го изкажат теоретично, те го правят. Да, Жоро казва много и сложни неща. Се опитвах, докато го слушам, едновременно
и да вникна в това, което казва, но и да установя връзка с това, което започна с общо, с съвременния и фотографския образ. Направих впечатление в това, и което каза Цочо в началото, че образът от една страна препраща към нещо истинно и реално. Знаем, че още и това реално отсъства пред нас и е заместено от образа. Още в римляните, когато се говори за образ, се казва за имаго. И имаго е било образа на мъртвия прародител, на предтечата, който се слага в дума. Това, което каза Жоро, препращайки към иконоборчеството и съответно към иконофизията, е образът като представяне на невидимото. Значи в двата случая ние имаме образът като представяне на невидимото, като представяне на тези, които ги няма, мъртвите и боговете. Кога и как може да ги представи и доколко може да ги представи, и въпрос, който може би ще обсъдим през по време на нашия разговор. Същевременно се постави и въпросът още с иконофидата и с това, което каза Цочо, струваме се за истинността на образа. За това, че той минава през много и различни манипулации. Фотографски образ, съвременния образ. Че той съвсем точно каза Цочо Бояджиев, в един даден момент се индивидуализира. Това, което когато той стане сам за себе си и замества реалността, ние го наричаме обикновено симулакрум в съвременното общество. Ние живеем в едно общество на образите, общество на спектакъла, общество на зрелището, когато самите образи в тяхната автономност, самостоятелност и най-вече множественост, които не заливат от всякъде, заместват образите. Затова от казаното до тук, струваме се, първото, което бихме могли да кажем е кога образът е истинен, истинен е той, кога препраща той към нещо, към истинска реалност, било то видима и реална, било то отвъдна, какви са условията за това и по какъв начин се преплитат в днешното общество тези три тенденции. Любовта към образите, страхът от образите с иконоборството и накрая обществото на симулакрума и на пълната автономност на образа, когато действителността трябва да се съобразява с образа, а не образа с действителността. Понеже започнахме с фотографски образ, образите функционират по най-различен начин. Ето, например, понякога образа, а може би тъкмо фотографски образ, макар да съм абсолютен аматьор в тази област, се умява да направи нещо много ценно. Ние живеем в континуална реалност. Реалност, която е непрекъсната и много рядко привлича погледа ни и запечатва това, което виждаме в този континуум. Но ако, например, аз изпомням точно такъв образ, именно на Цочо Бояджиев, на един парижки мост се облегнала млада и красива жена в шлифер и покрай нея минава мъж на възраст при това, който я поглежда с очевидно, макар и не агресивно и не грубо пожелание. Има нещо очарователно в изваждането от континуума на един, буквално казано, зрителен анекдот, нека да не слагаме вътре смеха или хумористичното, или зрителен афоризъм, ако щете. Това е една невероятна функция на фотографския образ, да кажа. От друга страна обаче има и образи, които, макар да са абсолютно конкретни, могат да запечатат, да ни представят невероятни универсали, ако щете. Ще си припомните, да кажем, картината на Тициан, Динария на Кесаря. Една картина, в която има два образа. Лицето на Христос и лицето на фарисея, който подава на Христос този динарий, с който го изкушава. Трябва ли да оказваме почет на този, който е изобразен на динарий? Две лица, напълно конкретни лица и същевременно невероятни универсали.
как Бог гледа на световната мизерия, на световната подлост, на световната греховност. Това ни показват тези два образа. Защото забележете по какъв гениален начин е направено това. Лицето на фарисея и ръката на фарисея имат две различни излъчвания. Фарисея гледа с престорено доверие учителя, а същевременно с невероятна подлост му подава тази монета. Това двоедушие на световната подлост, това малодушие на едно е на лицето, а друго е в ръката и същевременно невероятно проницателния, едновременно строг, но и излъчващ всезнание и невероятна примирена добронамереност, търпеливост в погледа на Христос. Два образа, невероятни универсалии просто. Как Бог гледа света, аз така разчитам да речем тази картина. Ето, моментното откъсване от континуума на нещо, което блясва буквално, като афоризъм, който си заслужава да бъде забелязан, а ние не забелязваме хиляди и хиляди такива афоризми, и същевременно две абсолютно конкретни лица и отзад този образ цяла метафизика, не ми цяла теология, ако искате даже. Да, тук казвам, не представя трите функции на образа на гледно, от една страна репрезентативната, представяща децето, от друга страна символичната, как Бог гледа света, и експресивната, защото в край на краища това може да го направи само Твореца. Да, да. Само Тициан може да ни покаже това в една картина. И това не е вече извличане на нещо от континуума, а е нещо, което обема целия континуум, ако щете. И същевременно е точно такъв образ, физически е точно такъв образ, какъвто е фотографския образ. Не говоря за техниката, а говоря за конкретността, която е запечатана там. Да, но проблема според мен е в това, че образа и фотографският образ е добър пример за това, има своя произход в реалността, включително в реалността, просечена от тези оставащи сюжети, оставащи теми. И същевременно, за да функционира като образ, като симулакрум, ако искате, той се нуждае от определена свобода. Двумерният образ придава тримерното пространство на случващото се. Черно-бялата фотография придава цветното многообразие на света. Точно това противоречие, това необходимо забравяне на произхода е това нещо, което ме вълнува и ме озадачава в природата на образа. Спомнете си знаменитата картина на Рене Магрит. Това не е Лола. Това наистина не е Лола. Защото с него, с образа не може да се пуши. Значи, връзвайки тези последните изказвания, Климин Цучо, аз му напомня следното. Значи, какво значи свободата и откъде те ще дойде? Разбира се, че трябва такава свобода на образа и откъде ще дойде. Откъде ще дойде универсалията? Е също сериозен въпрос. И аз пак ще дръпна към тези спорове от 8 и 9 век, където това е много интензивно обсъждано. Напомням, обвинението срещу иконографите, т.е. срещу майсторите на образи, е, че те или изобразяват само и просто тялото и разкъсват Бога човека, или си въобразяват и се опитват да ни внушат, че изобразяват и божественото, което да не бъде. Тук обаче има един страшно устроен отговор, аз много го харесвам. И той изглежда така. Студит казва един момент, да вземем едно изображение, такова логическо, един портрет на нормален човек. Разбира се, ние изобразяваме тялото. Тялото само подлежи на изобразяване.
Но ако този портрет, който ми е поръчан, аз съм художник, и на мен ми е поръчан този портрет, не отразява и душата на този, когато съм рисувал, той просто няма да си купи портрета. Той просто ще се откаже, това ще бъде един лош портрет. Със същата аналогия, той казва, тъй като Христос е рисуван, то и неговата божественост през това тяло се отразява. Значи тук е телесността ми е много важна, когато говорим за образ. Телесността, оттам идват всички тези движения, всички тези енергии, които са в нас от всякакъв характер, природни, свърхприродни, противоприродни и всякакви, които се излъчват от това тяло и майсторлъка в улавянето на образа, доброто изобразяване на това имаго, е тъпно способността да се отразят и тези неща, да бъдат уловени и те. И по този начин, ние от една страна изказваме и тези универсали, защото вече образа е сполучен, а от друга страна даваме тази свобода на образа, без която образа също е сполучен. Да, но образите обикновено изобразяват онова, което е за тях, универсалия или мигновеност или душа, в някаква материя. Загадъчното е как определени материи могат да изобразяват неща, които нямат нищо общо с тях. Защото ние като говорим за образи в момента, сякаш само живописни, фотографски, сиреч образи, които са образи с възприемаеми с очите. Но вижте, има и образи, които са музикални образи. Прословутите няколко такта на Бетовеновата симфония, които представят образа на съдбата, е нещо крайно загадъчно. В края на краищата тези звуци, тези няколко такта, няколко звукови акорда, да, безспорно, наистина някакси изобразяват съдбата, но защо да изобразяват съдбата? Какво общо има между тази материя и съдбата? Как звучи съдбата? Защо въобще съдбата би могла да звучи? Защо може да се изобрази в звук? Това също е крайно загадъчно, но е нещо, с което непрекъснато се сещаме. И понеже Георги Каприев говори за иконите, иконопочитанието, ми вижте още образи, които може да не са свързани непосредствено с църковната живопис, но целият храмов интериор, особено на православния храм, представлява някакъв образ. Образ, да кажем, на апофатичното съзерцание на Бога, защото в православния храм винаги е сумрачно, никога не постъпва пряка слънчева светлина от сводещите прозорчета горе и същевременно, макар и да е мрачно, вътре е изключително жарко светло от многобройно горящите свещи. Светъл мрак, но светъл мрак и едното и другото неразделно. Растаящи, топящи се восъчни свещи, които са хем материя и нищо друго, освен материя, хем безспорно образи на възмолилата се душа, която едновременно е стойка и се огъва и сълзи и пари нагоре и така нататък. Цялата атмосфера на храма е по някакъв начин образ. При това е образ с цялостната си атмосфера. Какво общо има между тези материи и онова, което се изобразява? Но безспорно има, защото ние го опознаваме, ние го чувстваме, разбираме го. Да, струва се, че тук, за да вникнем по-добре в тази особена категория на образите, подема това, което каза и Георги Каприев, виждаме от една страна основанията и тези основания в известна степен са резонни, трябва да забравим, че втората Божия заповед е не си прави образ кумир или образ на земята, защото иконоборците, преведено на наш днешния език, бих казал, най-просто казвам, се страхуват, че репрезентацията ще замести изцяло това, тази връзка, това символно отношение с невидимото, ще го превърне в идол. Тоест, идолът е този образ, в който застива нашия поглед, в който застива нашия ум, в който се спират нашите желания и не се връщат обратно, което не позволява по никакъв начин трансценденцията. Затова църквата
в борбата с тази с иконоборството, казва, не, ние никога не объркваме репрезентацията и символ. Тук бихме могли да кажем, ето в тези, този символен характер на храма, за който говори и Кардинал Янакиев. От друга страна, това необъркване винаги е само относително. За обикновения човек, нарисувания белобрат старец като Бог Отец, ще си бъде образ на Бог Отец, а не само знак. И от тук ще остане винаги в християнското, в християнската култура и християнското изкуство голямото напрежение, то ще бъде в известна степен плодотворно между образа и символа, между репрезентацията и символизирането, докато се стигне в крайна сметка и до тази идея, която даваше и Флоренски, за иконата не просто дори като символизиране, а като оригиналното присъствие на Божеството, което отваря дверите за него, така както би могло да бъде и храм. Тук е интересно, например, че самия Флоренски би отхвърлил категорично интерпретацията, която Кадин даде на картината Тициан. Тициан въвежда масната живопис в изкуството, тази мазна живопис, както казваше, която има претенцията да представи универсалното, без да може според него да го направи, което прави и ходът. Това са идеологизмите, конфесионални идеологизми, за които... Не, и пътя да... значението на образа в тези култури също. Но продължава действително да стои пред нас въпроса за самостоятелното битие на образа, отчуждаването на образа от онова, което той изобразява. И това... Даже ситуацията е по-драматична, защото обикновено ние примисляме към образа неговата истинност. В различна степен, разбира се, Шагал няма защо да доказва истинността на налични летящи във въздуха села. Но, понеже давам примери с фотографски образ, винаги има референция към някакъв реален обект. Даже Бърнард Шоу има едно такова изказване, че живописецът, който иска да нарисува Жулиета, облича едно момиче, модел в рокля от Ренесанса, рисува го и зрителите казват, това е Жулиета. Фотографа прави същото, облича момичето в Ренесанса, снима и зрителите казват, това е мис Колинс, облечена като Жулиета. И това, което е особено интересно, че тази прекрасна фотографска тия, която издаде Цочо Бояджиев, се казва Пунктум, точка, и струва се, че фотографии в черно и бяло, напълно реалистични, свързали със своя обект, и струва се, че той ги нарече пунктум, без да знам, разбира се, до края автора, защо ги нарича пунктум, защото в тях от някъде се явява невидимото. Това, което той не е очаква, това, което не е реално, това, което зрителя го открива. Има някакъв момент, неуловим за самия него и в процеса на снимането, и в процеса на експонирането, в който той осъществява връзка с нещо невидимо, нещо неочаквано, навярно нещо дошло от някъде другаде. И... което пробива тази реалност на образа. Така да е. Проблема е там, че някакси се съжителства двете неща. Да. От една страна стремежа за освобождаване на образа от диктата на обекта. Диктат на обекта е нещо много лошо. Когато обектът е шокиращ сам по себе си и всъщност никакво пресъздаване, авторско пресъздаване не е възможно или е насилствено. И жаждата за реалност, ефекта на реалността. Но в този пункт, който ти каза, сякаш образът се освобождава не само от обекта и от жаждата за реалност, а и от своя автор. Сякаш отива отвъд, от своя фотограф. И това те е поразило в него, и това поразява и зрителя, гледайки тези прекрасни твои фотографии. Но
Ако се върна към това, което каза Казен за самостоятелността на образа, в наше време, струваме се, ние много често говорим за тази самостоятелност на образа и в медийния език това се нарича икона. Иконата на Мерлин Монро, иконата на, ето, Кока-Кола е, например, един образ, който живее напълно самостоятелно, напълно автономно, благодарение на него съсредоточава изцяло вниманието на консуматора и благодарение именно на своя образ, Кока-Кола винаги побеждава Пепси-Кола, да рече, на пазар. От друга страна, тази самостоятелност на образа понякога надхвърля много повече самия образ, дали ще е фотографски или видео, надхвърля много повече самата реалност. 11 септември. Образите, които имаме от сурстването на двете кули, имаха несравнимо по-голямо значение от самата реалност, колкото и сериозно и тежко да е било това, което се случи. А това, че Бодрияр беше написал преди това, че това не се е случило и че това е само симулакро, не само образ, даде основание днес 80% от мюсюлманския свят смята, че ние виждаме, когато става дума за тези атентати, ние виждаме единствено симулакроми, единствено изфабрикувани образи, които нямат връзка с реалността. Ами ето това вече е връщане, или по-скоро отпращане на това, което бих нарекал инициатива при съзерцаването на образите, към съзерцателя, към зрителя, към неговата креативност, малко към материалите. Ние очакваме нещо от тези материали. Ние имаме специфично очакване. Има една изумителна дребналост в документа на Седми Вселенски събор за иконопочитание, където се изреждат бои, дъски, камъчета, спомнете ли се. Има специфичен вид очакване и готовност да се подведеш към някаква иллюзия, като към обективна. Ще дам пример. Преди, вече не знам колко години, мислих, че е повече от 35, моят приятел и съученик Ивайло Стаматов трябваше да пее стария Жермон в Травиата. Той е златно рус по това време. Какво направи гримьора, за да го състави? Сложи черна боя в косите му. Прошари го. Его действието на материала. Значи, очаква зрителя да види прошарения старец Жермон, а как аз ще му го направя, това няма никакво значение, защото той има това очакване. Ако в храма вкарам, те да знам, една мутика, инструмент, и ако роди съм някъде там, тя ще дразни вярващия. Той няма очакването да види този инструмент. Той не може да има сакрална стойност за него. Обратно, други неща, които не са чак толкова далеч от мутиките, да речем, има ги в иконостасното, особено възрожденските иконостаси, имаме копия, имаме пики. Но те там имат своето символно носене, защото аз очаквам това нещо. Очаквам този материал и някакво подобно изображение. Очакването е опортуническия момент. Очакването от страна на зрителя да видя това или онова, когато му представим един или друг образ, е този креативен модел, който според мен доавтономизира образа от неговия първообраз или от обекта, който е бил снеман, изобразяван и свирен. Там също има очакване. Мен цялата музикална програма ми е подготвила и цялото ми музикално образование ми е подготвило да чуя съдбата при Бетове. И не ми се говори за останалите жанрове, където ми се пробутва нещо от този сорт. Така че ето го това напрежение между, ще го кажа по най-глупен начин, добре, между наблюдателя и това, което е наблюдал. Вижте се, това е няколко проблема очевидно се въртат непрекъснато в нашия разговор и единият от тях е автономността на образа. Другото е загадката защо определена материя може да изобразява неща. И третото е той е своеобразен диктат на образа в съвременността. Да, Владо Градев е съвършено прав. Съществуват образи, това са реални хора, но те се превръщат в образи, които произвеждат действителност. Мерилин Монро е образ, тя е конкретна жена, съвършено действителна, но колко много Мерилин Монровки, такива малки и вторични, и третични, и десетични са появили. Тя се превръща в модел, тя е, така да се каже, образ, творящ други образи. Те не изобразяват ли или тя започва да се изобразява в другите. В края на краищата, най-дълбока метафизическа, даже теологическа дълбочина
е възможно този свят да бъде образ, защото светия апостол Павел сам ни казва, че отминава образа на този свят. Какво означава това изречение на апостола? Че отминава някакъв образ, който е метнат върху този свят, или че самият този свят е някакъв образ, който отминава и зад него се вижда онова, което той е скривал, откривал, лъжливо прикривал, полуоткривал и така нататък. Самия свят може би е образ на някаква трансцендентност или е нещо, което трябва да отмине, за да се открие онова, на което той е образ. За мен това е загадъчно изречение. Отминава образът на този свят. След боговъплъщението, след божествената жертва, един от процесите в световната история е отминаването на образа на този свят. От златната глава се отива към сребърните плещи, оттам към медните бедра, за да се открие накрая глинените носа на истокана, които може да са мизерията, на която е поставена да стои тая златна глава, но пък от друга страна са нещо много по-откровено, защото разсейват злата харизма на златната глава, за да си поиграе с тези символи и метафори. Ами ето го, образ също образ. Значи, ако се върнем към апостол Павел, образа на света представяш себе си, криещ глинен си кръка, чрез някакъв грим. И другия образ, за който се говори в тези текстове, а именно сина като образ на отца. А да, образ на неговата ипостас, т.е. на отческата ипостас. А така, ето ти образ от първообраз, истинен образ истинен. И ето ти образ лъжовен от първообраз, който може би е истинен, защото това е творението Божие. Да, да, това е крайно интересно. Аз исках да се сета и за това изречение, разбира се, защото Сина или Исус Христос направо е наречен образ от светия апостол Павел. Мигър той не е реалност, мигър той не е Бог от Бога, единосъщен с Бога и все пак той е образ. Какво изобразява Сина и Исус Христос? Значи, за да отговарям на такъв въпрос, трябва да сетим за следващия образ. Човек е образ Божи. Да. Човек е образ Божи. И там трябва да се търси тази образност, или по-скоро разликата в тези две образности. Защото човек е образ Божи, казвам философски, по аналогия. Тоест той чрез своите начала, така да се каже, изобразява началото на Божественото. Ние говорим за такива видими неща, като разум, като воля в човека. Докато при Сина, ние там имаме, значи не подобие, а тъждество. Ние имаме тъждество. И това, този е първият образ на първообраза, който е модела на всеки образ, на всеки отслабващ по-нататък образ, за да стигнем до писмения или до... И макар да е образ на втора степен, човека би могъл да е невероятно силен образ на Бога. Неотдавна много нашумя и възбуди изключителни спорове, между включително и зилоти се намесиха вътре в тия спорове, един филм «Мълчанието», в който драматична е ситуацията, невероятно драматична. Езичниците там, езическите управители на тогавашна Япония карат заловените католически свещеници да извършват отречение, като стъпват върху иконния образ на Христос. Ситуацията във филма беше такава обаче, че свещеникът трябваше да избере дали, защото беше поставен в такава ситуация, ако не потъпчеш образа на Христос, ще убием по най-мъчителен начин твоето собствено паство, което е пред очите ти. На кой образ да стъпи тогава свещеника? Дали да стъпи върху образа на Христос на иконата, или да позволи да бъде стъпкан образа на Бога, който пред него ще бъде пороган в този момент? Ето една крайно мъчителна ситуация, защото и това е образ, и е безспорно образ на Спасителя, но и тези, които бяха пред свещеника, са образ на Христос. Нека да си припомним, че в богослужението свещеника покадява и иконните образи, но винаги и народа, защото и той е образ на Христос. Виждаме, че
особено ясно се вижда в нашия разговор, че на пръв път отвлечени, сложни, чисто теологически въпроси се отнасят директно към нашата непосредствена реалност и към съвременното, бих могъл да кажа, състояние на тази автономност и издигане на образа, който това е днес големия въпрос, е, че, както казах, струва в много от тези случаи не образът препраща към някаква действителност, която би могла да бъде истинна, тукашна и да отпадна, а действителността започва да препраща към образите, които съществуват. Ето, мнозина се нагаждат по Меридиан Монро, избират кока-кола да пият вместо пепси-кола поради образа и поради рекламата. Мнозина вече днес, особено с новите технологии и новото потребление на образите, дори не гледат вече образа, а се стремят да го възпроизведат. Това, което се случва около тях, има реалност и действителност и стойност, само и единствено, ако могат да го заснемат. Ама не, то, те не са толкова влечени богословските теми, защото нашето съществуване... Не, казвам привидно. Да. Нашето съществуване е чрез и през образи. То се разгръща чрез и през образи. И целият проблем или цялото усилие, ако ще се драмата на нашето предвиждане през образите, е да видим зад кои има истинност или истина, и кои са лъжливи или са образи на самите себе си. Да, точно така. Макар и да са образи, са образът на този свят, на който метафизически предстои да отмине, и кои са образите, които ще бъдат откровени, след като образа Ейдолона на този свят ще отмине по някакъв начин. Това е факта, пък по отношение на това, което подхвърли Владо Градев, има смисъл само ако бъде заснето. Да, това е някаква особена жажда да си интензифицираш, може би, миговите, да си ги отнесеш вкъщи или нещо от този род, да си ги запазиш. Да, видял съм тази катедрала на един европейски столичен площад, но това, че съм я видял, не е достатъчно. Аз трябва да я заснема, да я занеса вкъщи. Бавно и постепенно това започва да се превръща в истинска лакомия. Действително ставаме свидетели на люди, които сякаш не гледат с собствените си очи, гледат през туристическите си фотоапарати и първо и преди всичко подсигуряват образа върху плаката, а чак тогава и едва ли достатъчно грижливо поглеждат това, което са заснели. Пионерите на фотографията, там даже такова предложение да се заснимат всички паметници на културата, да се направи един богат архив. И тогава вече може да се оставят да не бъдат поддържани пирамиди. Да, и това се случи с Палмира. То ще бъде налично именно като това виртуално пространство. Значи подобен тип заснемане се оказа обаче пък много продуктивен, защото то не е фотографско изображение, а архитектурно изображение, интериорно и екстериорно на католическите храмове в Германия, които бяха възстановени по тези скици на романтиците, когато англо-американците ги сърват с бомбите. Но искам да разкажа една друга история. Веднъж стипах един мой колега японец, даже не знам дали вече не съм разказвал, който много се беше вдъхновил от това, че цяла неделя обикарал по Кьонската катедрала и направил същите снимки като баща му преди 40 години. Аз малко не издържах на това негово съобщение и започнах да го разпитвам. Първо го питах, вие защо японците хората с фотоапарат пред очите си? Що не гледат? Той каза, как да не гледам. Фотоапарата е за да хване специфичната моя гледна точка към този предмет, който всички японци фотографират, когато дойдат в Европа. И аз казах, хубаво, сега втори въпрос, защо същите като на баща ти? Що така, аз много уважавам баща си. Тук вече отивам в една специфична, да знам, мета позиция на иначе и според мен доста безсмисленото туристическо штракане на това или на това. Е, това е по-скоро, той е изобразявал баща си чрез тези снимки. Това е друга памет, действително, но не можем да не, понеже започнахме с фотографии, изглеждаше трябва да завършим и разговора с фотографии. Има, според мен, безспорна разлика между
тъй наречената художествена или артистична фотография и тази фотография, която действително представлява жажда за суверенизиране, превръщане в сувенир на реалността. То е някакво странно удвояване на погледа или по-скоро не да бъда, защото да гледаш означава да бъдеш, а да имам, т.е. да присвоя онова, в което съм, на което ми се е случило да бъда. Има, според мен, безспорна разлика в тези образи, които туристите крадат от местата, където отиват или си ги отнасят от дома, и образите, за които в началото говорихме все пак. Тези образи на спиране на континуума, провиждане на мимолетното или виждане на това, което не се вижда в самата реалност, както каза Граде. Изглежда, че наистина ще завършим с фотографията. В противовес на тези снимки, удостоверяващи присъствието на снимащия на определено място, и те са обикновено на места, които имат своето самостоятелно значение. Това е Айфеловата кула в Париж, Тауър Бридж в Лондон или моста Систро в Рим. И художествената фотография, за което е важна именно тази автономия на образа. Затова аз бих предпочел и в този албум съм направил компромис. Особено бих предпочел снимките ми от градовете да не бъдат именувани, да не бъдат посочени в кои градове са направени, за да се запази самостоятелността, художествеността на изображението само по себе си.